Здравей, Нико! Сега ще ти покажа къде живее един батко, с който работя, той ми е приятел. И къде живеят студентите от Стромсо. Ето тук в тези къщи, Нико. Те живеят, всеки ден си има стая. А това е улицата, по която колите карат много бавно. Ето ги там. Една майка с дете. Сега ще влезем вътре да видиш вътре как. Ето тук е входа. Тук има два коридора. Един наляво и един надясно. И ще влезем в този коридор. Ето тук те си остават обувките в началото. И това е коридорът с стаите, в които живеем. Ето тук на тази стая са написали, че следващия ред за чистене е техен. Ето това е кухнята, в която всички идват и си готвят. Ето има печка, абсорбатор и хладилници. Ето тук си имат едни малки диванчета, на които сядат, си говорят и си гледат телевизия. Така е, Нико, в студентския град в Норвегия. Тя забравя да ти покажа и банята, която ползват. Ето я и банята. Хоп. Чисто и подредено. Ето го и моя приятел, който ще ходим на работа. Чао, Нико!